през месец февруари 22 година от местната преса и националната разбрах, че е задържана организирана престъпна група и в пресите ми се наби името, което като организатор Красо Черния. И за същия се сетих, че 2019 година с мен се свърза едно лице, което поиска да го свържа с действащ полицай, знаеки, че аз съм бивш служител и ще даде информация за тежко криминално престъпление. Попитах го за какво става въпрос, подели ми и разбрах, че информацията е достоверна и сериозна. Свърза го с служител, който е бил мой подчинен и знам, че е много съвестен и стриктен служител, на който може да се разчита и съм го виждал много често да минава покрай офиса, където работих. Направих им среща в кафето в центъра в Бургас. На срещата на служител на МВР бе споделена информация, че така наречения Краси Черни има два клуба, в които се осъществяват сексуални услуги срещу заплащане. Той се явява като организатор на схемата и получава получените средства от тая дейност, впоследствие дава на лихва и чрез тези пари се закупува къщи, апартаменти, луксозни автомобили. Разкажете в детайли каква беше информацията. Информацията беше следната. Единият клуб се намираше в комплекс Славейков, близко до второ районно полицейско управление, около 100-150-200 метра. А другия клуб се намираше в Лазур. В тези клубове се осъществяват, както казах, тази сексуална дейност, извършване на сексуална услуга срещу заплащане и парите се отчитаха на Краси Черни. Служителът бе уведомен, доколкото разбрах, е заведен на мястото, показани са апартаментите, дадена информация за лицата, които извършват тази дейност, данните на лицето, което се води като охранител и като лице, което ги развежда по адресите, конкретните автомобили, телефони, също и адреса на Краси Черния. След 15 дена се видях с това лице и го попитах има ли действия от полицията. Той беше разочарован и ми каза, че до настоящия момент няма абсолютно никаква информация за някакви действия от полицията и също така ми сподели, че Краси Черния се е споделял, че има протекция от служители на МВР. След като стана задържан до февруари месец, се позаинтересува за този случай. Стана ми интересно, защото става въпрос от 2019 година, 2022 година. 3 години продължава да се осъществява тази дейност. Разбрах, че този период, 19-20 година, е проведена среща с ръководителя на вътрешна сигурност град Бургас, където му е споделена информацията, че това лице Краси Черния осъществява тази дейност, престъпна дейност и с протекции на полицаи, на служители от полицията, които са на ръководни длъжности в областна дирекция на МВР. Защото така е структурирана полицията, че не може да се осъществи някаква протекция от служители на ниско звено, на ниско ниво. Трябва да е от някакъв ръководен служител. Вие имате ли информация, който е за човек? Не, нямам информация. Аз точно това много лесно може да се разбере кой е този служител. Защото служител, на който е подадена информацията, е длъжен да изготви докладна, която е да докладва на прекия си ръководител. Прекия ръководител докладва тази
информация на писмена, докладва тази информация на началника на отдела, криминална. И това, и той трябва с резолюция да се разпореди кое звено да осъществява разследването на тази група. Това нещо може да, тази дейност може да отнеме само няколко 2-3 дена. Защото като извършат справка, като извършат проверка на документите, ще се разбере кое лице не си извършило задълженията за разследване на тая група. Какво ви провокира да напишете сигнал до вътрешния министър, до главния прокурор? Провокираме, защото считам, че тук става въпрос за, според мен, за корупция. Защото не може корупция от някои служители. Не говоря корупция от цялата дирекция. Цяла дирекция и не визирам ръководител на областната дирекция. Още нямам предвид. Важно уточнение. Така. На по-ниско ниво, но също на много високо ниво. На едно от най-високите нива, защото, както посочих, ръководител на отдела криминална е служител, който трябва да се разпореди да започне разследването. Това е единственият човек, който може да се разпореди. Ако си е разпоредил и не са взели някакво отношение, това е съвсем друго. А развръзката, вие казахте, сключено споразумение и ефективна присъда за лидера. Разбрах, че има сключено споразумение и присъдата е ефективна. Както посочих, написах сигнал до министъра на вътрешните работи и копия до главния прокурор на главния прокурор. Единствено в момента продължават да разследват в прокуратурата и правят някаква адекватна проверка. А от полицията вече се свърза с мен от вътрешна сигурност София, се свърза служител, ходих в София, разказах отново абсолютно всичко това, което съм посочил, което сега цитирам. Заведох лицето, което подаде информация. И странното, че след няколко дена ми се обади този служител и ми каза, абе колега, защото нали съм бивш служител, абе колега, те колегите са взели отношение. Колегите са взели отношение след 3 години. И другото, което е, аз още веднъж повтарям, информацията е дадена на полицията, а реализацията става от главната дирекция. Няма никаква връзка между тези. Значи 3 години някой от полицията е осъществявал чадър на тая групировка. Това се потвърждава и с информацията, която получих, че е уведомен началника на вътрешна сигурност, че има служители, които осъществяват чадър на тая дейност. И този служител на вътрешна сигурност не предприема никакви действия. Той за мен е извършил престъпление, защото закона за МВР-то казва, когато бъде уведомен, че се извършва някакво престъпление, служител на МВР трябва да предприеме действия за разкриване или пресичане. Не са предприети никакви действия. Това е идентично като, както бях споменал, в случая за регистрацията на крадени коли в КАТ Бургас. 5 години цял Бургас, да не е цял Бургас, но много хора от Бургас знаят, че се осъществява тази дейност. Службите, които тяхно е задължение да извършат тая дейност, не предприемат никакви действия, въпреки, че са уведомени. Аз знам, че са уведомени. Аз, както посочих предния път, аз лично съм сигнализирал. Имам информация, че е постъпила, че при тези служители е постъпила информация, че тези лица извършат тая дейност, но те не са предприемали никакви действия. Случай идентичен и с нашумелия случай с Семерджиев в София, който стана пътно-транспортно происшествие, където загубиха живота си две млади жени, мисля, че жени бяха. Да. Постъпвала информация назад във времето, че това лице извършва някаква престъпна дейност, не се предприемат никакви действия. Абсолютно също е случай с трафикантите. Знае се от години, че преминават
много такива трафиканти през България. Трябваше да стане този случай с нелепо загиналите служители на полицията, за да вземат някакви мерки.